Не сличкам. Не, говори се баста. Абе, не се ба. Виж колко много за контра сега на едно. Да, сега го фана. Да, стъпвай на машина. Обърна, че го скочи. Добре си? Да. Как ще му го бъдем долу, го фърля, за да му не прави. Ама, можеш да го стъпиш на ръце. Траха. Я направи един хендфлип. Не мога. Я едно... Я направи едно оли с ръка. Направи оли с ръце. Мисля го. Да. За малко. Дай! Давай. Букджуга слуша. Я се качи горе и го дропни. Качи се горе и го дропни вече. Вие не мога да твърде тясно. Как ще е тясно? Не е частно. Ако ти успееш да го давай пак, скачайте, бе, смело. Ако успея да го дропна това. И аз ще опитам. Добре, представиш, че той го е Не дропнал. му удари. Това бе, така. Кос Аз парче. ще опитам. Стана интересно. Ти ли вади съм бюджетка за вас? Аре, Виж, За здраве. Как ще не можеш, човек? Как ще да се излага сега? Сега му хвърля скейта, бе, брат. Искам да го кара по майко снимай моя, сега ще му мога да Снимам. Чакай, Влади. Дай. Не, той няма падне. Айде бе! Сега ако завих малко ще прибина, не? А мога да го скочиш, бе. Не може смисъл самата. Не, за ти го хващаш. Айде! Моля те. Че си къде средата бюджет? Ай, моля те! Скачаш два пъти по-нагоре от ти. Да? Ай, моля те, човек! Това те слабия, къде си. После се вращате на скейта. Че? Оле, с Влади колко се спускахме един път. Колко? Аре, два пъти. Ало, Ей, сега както стоиш, не мога да го обърнеш да стъпиш пак. Сегата си не. Как може? Я направи на място такова да скочи. Ай, ти за общото благо е, че. Какво за общото благо? Тази дъска е. Не. Давай пак. Ей, си излезе, Ти като бобо. Ей, си, брат. Аз с такъв не мога. С такъв мога. Ай, играйте на скейт. Как се играем? С лонгборд. Ай, не можеш да направиш. Да ви се много голям. Ай, аз си Виж, искаш са. Ти ще ти звънна до вечера. До вечера. Чакай, има хора за тия. Чакай. Виж, искаш ли? Значи аз ще го бутна и ти го паниш движение. Ай, чувате сега. Го прави повечето нещо. Що? Айде, чупиш бе, дъската. слушай, то си. Не го слушай. Не мога да се щупите с дъска. Айде бе. Супер лесно между другото, защото... Не можеш. Вижте колко е ти. Абе, може бе. Оня след му викаха. Не можеш, чу. Не, мога Не мога. Не, Можеш всъщност супер мога, лесно, ама- всички могат. Всъщност мога, ама не съм. Вай между другото, знаеш, ама викаха... И аз скочи така. Валю викаха му Вал,
нервата. Ето е, сега ще... За чисто на дъска, 2-3 дни се ги тушиш. Я скочи по тебе. Не. Чак трепва. Стига, бе! Давай, бе, давай, бе. Давай скачай. Аааа! Майко. Майко. Няма прехил. Той не може... Може да се завърти, бе. Пробай. Пробай да го завъртиш. Невъзможно е. Човек, знам, че го казвам правилно, просто защото знам, че обикновено супер много са такова. За малко е, брат. Не мога да седиш и те на машинките и да го обърнеш. Не, стига. Давай, давай. Не, бе, машинките ми ги пази. Дъската, който искаш. Е, машинките ще ти ги опазя. Ай, давай, айде. Брат, ако ще чуеш нещо ми го купуваш. Чули? Майко, човек. Как го направи? Ако имам нормалски дет машините да са по-нагоре, мога да си с него и да поскоча там. Не можеш. Колко пъти мога? 5 пъти мога да скоча. Колко пъти? Не можеш, защото не можеш. Мога да скочи 5 пъти, да... Я пак го направи. Мога, брат. Не, в смисъл, страх ме, защото тук се отбира директно. Ай, пробай. Пак го направи ти. Ай, направи го ти пак. Влади, как го забравя, Чек, дай ми скейта, минай на паркур. Тук го имаше като трик така зона рампа. Я пак го направи ти. Не, дай ми скейта. Да придържи. Дай, направи го пак. Направи го. Да, и аз мога. В смисъл, с нормален скейт е супер по-лесно, защото вместо само да слезеш от скейта, отзаде го удряш и точи връха в ръката и просто ставаш по-добре. Давай, давай, давай. Да, вярно е. Влади, трябва да гледа. Те, бе. Аз мисля, че покажи ми сега. Към нормален скейт, бе, брат. Къде ти го извадя? Аз съм чиста, то можеш. Може. Всичко можеш. Мога. Айде да му пляскам. Може, бе. Йо, е този пък. Айде да му пляскаме. Твърде много са ми пляскали просто, знаеш. Я седни се, чекай с него. Не те застани, ето вече по средата. Ай, те. Чай, аз ще бутам. Не, чакай, ще го засиля. Аз. Име, дай насам. Няма да обърни го обратно. Какво минат, колко да... Знам, че твърде много ще се отзивам. Тото! Елаче насам, наобратно. Елаче. И тук вече няма бордюри. Ай, се дръпни Много ме грипи страшно, дръп. Пъгди го. Не, смисъл, Я седни сам се, чекай. ама спокойно, аз някакъв съм много. Аз мога да контра, видиш. Сега е. Не, ти твърде много да си имаш. Симеонов, знаеш какво Аз го Симеонов. Служи скейте напред, циганско колело върху. Те човек, те прави цигански колела там пред. Да, бе, знаем. Аре, как ще не знаеш?